С госта ми ще говорим за един знаменит български филм, събрал уникална българска петорка актьори. Павел Попандов, Велко Кънев, Георги Мамалев, Филип Трифонов, Катерина Евро. Филм със знаменити реплики, които повтаряме и днес. Филм, гледан от милиони. Сигурно се досещате, че става дума за оркестър без име, а гостът ми е Георги Мамалев. Добре дошъл. Здравей, добре. Едно страхотно събитие предстои да се случи в София на 1 ноември в зала Арена Армеец. Оркестър без име, мюзикълът. Да. И вие също се присъединявате към екипа. Да, преди 10 дни... Той имаше предварителни разговори, разбира се, но преди 10 дни се уточнихме окончателно с режисьора и с продуцента, с режисьора Борис Радев. За моето участие. Аз също така много се радвам, че тези дни разбрах, че и Катито Евро също се включва в този проект. Амбицията на тези млади хора е да направят един голям спектакъл. Може би те имат мечтата и желанието да направят най-голямото музикално, танцовално шоу, актьорско в зала Армеец. Слава Богу, че имаме такава голяма зала, където може да се направи такъв голям спектакъл. Аз съм сигурен, че ще го направят и много се радвам за така амбицията на тези млади хора, че не се предават, че търсят реализацията на един филм, който толкова години се гледа с много голям успех. Аз скоро разбрах, например, че този филм Бодигард също е превърнат в мюзикъл и също се играе в Съединените щати, мисля, че в Лас-Вегас. Нека да кажем... Дай Боже да отидем с оркестър без име в Лас-Вегас. Дай Боже, защо не? Все пак това ще е нещо, което наистина може отново да зарадва хиляди хора, не само българи по света, но се надявам да му обърнат внимание и така, хора от други националности. Знам, че този мюзикъл обаче е поставен преди години в Пловдивския театър. Не е за първи път, няма да бъде за първи път изнесен на сцена. Според мен, аз... Първо искам да кажа, че аз съм гледал пловдивската постановка. Тя е доста по-театрална. При нея много се спазва сценария. Върви се много по-точно от самата драматизация. Докато в случая тук става дума за много повече музика и за много повече танци. И за, как се казва, и за концентриран хумор. Няма да има чак такава повествование в целия спектакъл. С много визия, с тези модерните мултимедии, с много камери, така че хората могат да следят и реакциите отблизо на лицата на актьорите. Доколкото знам, ще има нещо много интересно. Джипа, с който сте се предвиждали вие във филма, ще бъде там, в Арена Армеец. Този джип ще се минава между зрителите, всъщност ще има сцени, които ще се разиграват между тях, танци, които ще се разиграват между тях, песни, които ще се разиграват между тях. Даже Борис Радев ми разказа за един такъв етюд, музикално-танцовален, за хората, как едно време отиват на плажа и всичко това. Може да се представите колко много танцори и колко много песни ще има в този спектакъл, след като, примерно, на плажа трябва да има толкова много народ, които разполага и всеки си идва със съответната походка, със съответното облекло. Всички в един момент стават, започват да танцуват, да пеят и то пеят песен, примерно, от времето на нашите години, нещо от сорта на ча-ча-ча, сега както правят реклами на стари реклами, черно-бели, на бири, на храни и така нататък. Аз очаквам да бъде много интересно събитие. Аз също очаквам. Мисля, че цяла България го очаква. За мен това е едно, даже бих казал, един поклон към това, което постигна филма. Един поклон към създателите на този филм. Че всъщност легендата, която оставя след себе си този филм, край на краища се превръща и в един мюзикъл. Дай Боже да се превърне и в нещо друго. Млади хора, идват им нови идеи, решават да правят нови неща. Сега е тяхното време, нека да експериментират. Знам, че ролите са списани специално за вас. За Павел Попандов, за Велко Кънев, за Филип Трифонов и за вас. Да, ние си играем с имената. Вие си играете с имената. Да. Помните ли първият си снимачен ден на оркестър Казин? Той не беше много успешен. Аз защо? Помня много добре първият си снимачен ден в живота. Но това беше във филма като песен, 1972 година, 2 февруари. Нещо тази дата да ти говори, 2 февруари. На 2 февруари е първата премиера на първия филм
не първата премиера, е премиерата на първия филм на Чарли Чаплин. Съвпадение, разбира се, на дата, шегувам се, да. Но за първия снимачен ден на оркестър Безима отидахме да снимаме. 14 юли 1980 година. Да, но трябваше нещо, преди това бяхме отишли и трябваше да снимаме на 12-ти, но се оказа, че има там някакви проблеми. Същото възникна и друг проблем с мен, защото бях снимал една малка роля в друг филм. Директора на продукцията се заяде и искаш аз да се върна в София да се озвуча ролята, а не друг да ме озвучи. На мен никак не ми се напускаше компанията, сладката компания в Созопол, обаче бях принуден да се върна с самолета и да се озвуча ролята. Но тогава пък се видяхме с гаджето, което сега ми е жена. С която сте се оженили на следващата година. Да. Сега, 4 месеца сте ходили на уроци по барабани. Да. Преди това. Да, Асен Драгнев ми беше учител. Асенчо Драгнев, който присъстваше по време на снимките, заедно с Борито Карадинчев, светла му памет композитора. И тъй като за разлика от другите инструменти, аз трябваше да знам наизуст всички партитури, които се свирят, всички ударни партитури. Аз трябваше всеки ден да репетирам. Няма как. Имам такива реплики. Сега ще го видим това соло. Такива реплики и във филма. Не, че станах перфектен барабанист. Аз никога не съм бил барабанист, но се наложи доста да порепетирам. И заедно с моя учител, който беше и там на място, Асен Драгнев. Но преди това и в София 4 месеца репетирахме много яко. Та, сериозна подготовка трябваше. И я да си припомним. Ти знаеш ли как е започнал един Луис Армстронг, например? При това негър и то в Америка. Но трябва веднъж да се започне. Какво започване, бъмче? Аз ти говоря за спиране. Ти тумба-лумба, тумба-лумба. Ти го вече. Тумба-лумба, тумба-лумба. Но това е музика, Чичо. Музика, музика, да, Чичо. Да. Как се партнираше с този изключителен актьор Георги Русев? Е, с големите актьори лесно се партнира. Така ли? Защото вие сте доста млад там. Той задава тона на самата сцена. Така. Така че аз като млад актьор мога само да партнирам едва ли не в случая. Защото в този епизод централната роля е неговата. Моята тема е една, неговата е точно обратно на моята тема. Моята тема е музиката, че трябва да се репетира изкуството, че трябва да се върви напред. Докато неговата тема е какви са тези глупости и така. Така че тези две теми се сблъскват, но се сблъскват много приятно, много елегантно. Под ръководството на Людмил Кирков, който няма да е от най-добрите наши филмови режисьори. Така е един от най-добрите, наистина. Всички говорите за него, всички, които все още споделяте спомени за работата си с него. И с Стратиев. Да, той наскоро имаше филм на Стойчо Шишков, който е втори режисьор на оркестър Безиме. Стойчо Шишков направи един великолепен документален филм за Людмил Кирков. Да. Много хубав филм. Много. Кажете ми, именитата реплика Гоше Кака, катето ли си е измисли или така беше написана? Мисля, че тя е измисли. Много от нещата се измислиха Гоша на място. Гоша Кака? Да. Спи малко, че иска да се почина. А вашата любима реплика? Има толкова емблематични реплики от този филм, които в ежедневието постоянно влизат. Влезе за тази реплика. Ужас! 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 Добре. Много се помните от този диалог с Георги Русев. Там се помнят репликите. Луис Армстронг, при това негър и то в Америка. Как ще се реализира при тази тежка обстановка? Вярно ли е, че сте си озвучавали ролите? Да. Е, как се постига това? Как постигахте още същата атмосфера? Трудно е, ако така, първите пъти, когато се налага да озвучаваш, след това свикваш. С слушалки и с микрофони отпред, въпросът е да нацелиш точно. Сега е много по-лесно, защото съвременната техника дава възможност да се дърпат назад думички, да се дърпат назад напред, за да могат да точно да ти паснат на устата, както са били. Докато тогава нямаш такова нещо. Трябваше да ги набараш, така че внимаваш къде имаш пауза на един дъх. Това се правеше с сумата и време, озвучаване се правеше по един месец, а може и повече. Каква беше атмосферата на снимачната площадка? Всички сте били приятели, млади, щастливи, на морето. Не мога да го опиша. Това е като че ли не се е случвало. Значи някакъв друг живот. Ако се снимаше филм, как се снима самия филм,
Ми той ще да излезе добър филм, защото се случваха много неща и по време на самите снимки, и извън снимките. Беше много, много красиво, много красиво. Млади, очаровани от живота хора. Има ли някаква случка, която се е случвала по време на снимките или извън снимачната площадка, която винаги си спомняте с усмивка, с вълнение, с... Не са... Сигурно не една и две, разбира да, се. Да. Не са една и две такива тези случки. Доста са. Доста са. Ето, например, се спомням, че имаше един тежък период в филма, когато снимахме епизода Дъжд, който не влезе във филма. Mm-hmm. И го снимахме 3-4 дни. Времето се развали, започна да вали дъжд, се започна тогава снимките. И тъй като, казвам ви, тогава техниката не беше както сега, понеже не поливаха с разни маркучи, когато и не валеше. Да, нали, дъжд все пак, дъжда трябва да бъде силен, летен дъжд. И фанелките ни, тениските ни ги сушаха на автомобилите, на дето духът топло от двигателите. Да, дето духът от самия двигател за охлаждане, духът топло такова. Защото нямаха достатъчен брой фанелки. Понякога слагаше и с влажни, с мокрички фанелки да снимаме тениски, така да кажа. И спомням се, се прибрах с едни снимки, викам, само ще взема един душ и така малко ще се полегна. И съм заспал и сънувам. Сънувам как снимам, как ме поливат с маркучи. И се събудих. Викам, какво става? Нали свършиха снимките? Но имаше много-много смешни и интересни случки. Хубаво беше. Хубаво беше, да. И ще бъде. Сигурна съм, че ще бъде на първи надявам се, толкова ноември млади. В зала да. Арена Армееца с страхотен екип. Аз... Ще събирате. Да. Колеги актьори, които много обичани и уважавани. Да, само да ги кажем и... На 1 ноември в зала Армееца, в оркестър без име, в този мюзикъл, Ваня ще пее Мария Илиева. Uh-huh. Гошето Румено Грински, Филип Станимир Гъмов, Павката Филип Аврамов, Велко Стефан Щерев. Какви актьори? Ага. Миташки Ники Урумов, браво, и телефонистката, красавица Диляна Попова. Еха, страхотно. И... Вие с Катето ще разберем по-нататък. Да, а ние с Катето Евро... Какво ще? Е, разбира се, това ще бъде изненада там в самия спектакъл, какво ние ще играем с Катето Евро. На добър час ви пожелавам. Благодаря. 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 И нека да идват зрителите, да гледат, със да се сигурност. Веселят.